Народно читалище Нов живот 1941, село Преселенци, община Генерал Тошево. Женска фолклорна група Сребърен листопад с ръководител Галя Петрова. Ние трябва там да учим. Аз се вземам чанта, като ми писам някакво, не сме се причам.
Под номер 19 Симона Симеонова към Народно читалище Нов живот, село Преселенци, община Генерал Тошево.